Последния път, когато бяхме в тази зала, също се зададе въпрос какви са целите реално, дали имаме цел да влизаме в първа лига. Аз тогава казах, че не. Нашите цели са много по-краткосрочни. Аз не вярвам в голямото планиране. Има една поговорка, че Господ само това чакал да види как си правиме планове, за да ни се подиграе. Моите планове са за предстоящата тренировка, не гледат по-напред. Интересуваме да свършим работата, която имаме за днешния ден. Там нататък ясно е, че трябва да имам представа за бъдещето и то е свързано с едно голямо забавление и консумация на тази награда, която получихме да играем в първа лига. Подготовката мина чудесно. Нямаше много хора, които да бъдат селектирани. Така както го казахме и преди това, ние не сме клуб, който ще изрине целият отбор. Ще вземе нови и ще разчита да остане в първа лига. На нас това не ни е само цел. На нас основната цел е да развием клуба. Имаме някакви такива още планове за селекция един-двама човека, само че аз няма как да ви ги обявя при положение, че те не са подписали договор, за да не ни ги открадне някой. По принцип в България така се действа, пък и не би било коректно, защото реално тия момчета може да решат и да се откажат. От елита няма как да дойдат, защото ние пак ще бъдем с много нисък бюджет, което от една страна е и добре. Нямаме нужда от звезди, нямаме нужда от скъпоплатени играчи, имаме нужда от хора, които имат амбицията да покажат себе си и Витоша да им е трамплин за израстване. Кога ще стане готов стадиона в Бистрица и ще пеете ли за първо домакинство да играте там? Неопределено няма да стане това нещо, тъй като мащабите на ремонтите са огромни. Прави се осветление, строят се нови трибуни, за да могат да бъдат запълнени всичките места, които са по наредба, и нещо, което се прави, е нови съблекални. Така че има някакви срокове, които са дадени от строителите, но знаете, че когато става въпрос за строеж, има доста такива непредвидени обстоятелства и уверението е, че 2-3 кръга ще играеме на Васил Левски. Заявили сме го, мисля, че като стадион. Ами, много по-добре е да си играе в Бистрица, защото наистина там ще има повече хора. Въпросът е следния, че една и съща група фенове изглежда по един начин тук, на Васил Левски, и по друг начин на Бистрица. Значи в един случай стадиона изглежда препълнен, в другия абсолютно празен, така че... И това вече зависи от пространството. Така че феновете... Ние така или иначе нашите 100 000 фена не знам къде ще ги съберем и на Васил Левски. Така че не. Че много хора не оценяват всъщност защо е направена. Той е направен, за да няма фалшиви мачове. Мисля, че в този си формат е до край, не до край, има пак своите слабости, но хората, които не го разбират, много критикуват. Според мен е добре направен, тъй като мисля, че мачовете, чистите мачове ще са повече, поради факта, че има повече цели в дадено първенство. Ясно е, че сега всички ще кажете примера Монтана. Да, обаче е по-добре да има един такъв отбор, отколкото да са отбори, които са 4 или 5, които да са загубили амбиция и цели. И смисъл за какво да играят, за 6-то, за 7-то или за 8-то място, при положение, че това не им дава нищо. Мисля, че нашите цели тази година ще са отново да играем така добър футбол, приятен футбол и така да побеждаваме във всеки един матч. Ще се опитаме да създадем менталитет на футболистите, независимо срещу кой играем, срещу Лудогорец, ЦСКА, Левски, винаги да излизаме с единствената мисъл да побеждаваме. Мисля, че това, ако успеем да поне малко да променим мисленето в това отношение, мисля, че ще имам успехи. Подготовката до сега мисля, че върви по план.
изиграхме няколко контроли, направихме добър лагер в Тетевен, там условията бяха отлични. Утре ни предстои контрол с Монтана и последната контрола е с Струмска слава в Сълт. Още така ще се опитаме да избистриме някои неща. И другата седмица, за първи мач, да сме абсолютно готови. Мисля, че разликата в футболистите не е голяма. Мисля, че ние имаме добри футболисти, които някои от тях са играли в А група на много високо ниво. И мисля, че абсолютно всички наши футболисти са с много добри качества и по нищо не отстъпват на футболистите, които имат другите отбори.